лезвата на мотоциклите. Ти не виде? Не, нищо не виде. Не, човек, ще е да умре, бе. Падна ли? Не, ама много малко. Падна ли го това? Да, ама не знам къде не струших предницата. Падна на човка ли? Не. Се е изкъсала в шист. Внимание, я не знам къде се е изпинал мотора. Али, това не беше така, бе. Това тук не беха така. Нали имаше като излетиш и втората, а не имаше. Имаше като скочиш и падаше наравно, сещи се. Да. Сега се го... Не обърнах внимание, мислех, че е равно. Знаеш какво? Значи отдоле, първо там дека те изпреварих. Минах от високото и не знам дали виде, фракнах много високо. И прелетех по пивката. Прескочихте и прелетех по пивката. Оттам газ, скочих той и това. Тук на това първио е доле. Летнах много. По пивката. Така излетнах по пивката, а тука. И я къснах тука. И оттам наденах пренеса до край. И вече съм с много газ. Аз съм на трета до доле. И гледам тук пред мен как са 3, а не са 2. А аз съм с много газ. И оттам, като скочих от първата, нали трябва да скочиш от първата, да казваш от втората и па летнеш от третата. Прескочих, тази средата прескочих цялата и задницата ми падна между втората и пренеса ми падна върху третата. И моторът като гнясна додоле, отскочих и паднах тук на равното. И пак гнясна додоле. Не знам къде струших нещо. Той, я да имаме там, те ти покажа за какво говорим. Але, викам край, падна, викам тук си отидох. Майко мила, това ще ми е последното видео, майма етапа. Запри. Гледай са. Ето там, виж къде съм кацнал. Виж ми е дира така изкопаното. Да. Оттам прелитам скоко. И там вече винаги, че нали преди, те тук те. От началото беха така, ама след това не беше така. След това беше рипаш от пръвата и това тук цялото беше равно, сещи се. Да, тази дупка не имаше. И само оттам вече като рипам и гледам как тук има една и тук има друга. И чекай стой. И виж, задницата ми, даже една май тук е кацнала. Или тук, или там, не знам. Задницата ми каца доле. А пренцата ми казват, сте тука. Ама я падам от високо сега, я трябва да падам по пивката. Или знаеш какво случва? Да. Биям до доле и оттам вече изпомпват амортисьорите и къснахте там те. Ей, баци, изтръпнах. Така ако бех паднал, ще се изпотрошим цело. Бах му майката. Я не знам къде струших пренцата, но само чу луп отпреде, отскочи и видех, че не паднах. Само пак чух луп, викаме, баго къде не паднах втори път, защото принципно като удари до доле, но отфръга, нали, падаш. Реално не паднах, два пъти му отвърли. Прекръстих се преди да тръгнем. От дома няма етап. Това само заради погребението, ма няма етап. Майко мила, тук не знам, това трябва на целен с това газ се скача това, защото гледай, тук преди, нали, беха по-къси тия. Седно пак ги имаше трите, ама те беше тук и се минаваше с малко газ.
А са? Тук като че ли не трябва много газ и не трябва и малко газ. Тук трябва да го нацелим, но преди това го имаше. Та да нацелим газта, ама мога съм адекватно тук. Я принцип от такива работи трудно се плашам, но тук изтръпнах, баци, изтръпнах. Това на камерата после трябва да го видим задължително. Ако се не бе прекръстил, сега ще да се върна к тафалката, ма нема и тъп. Не, ще кара малко по-леко, кара малко по-леко. И аз много газ му дадох тук и... 5 minutes later. О, фак. Знаех си, брат, ще падна. Не бе, дигни уши си пере бензина, бе. Споко, брат, споко. Мани ме, че си удари глата, бе. Крак си е къл. Фак. Казах ти. Знаех си, че паднем, брат. Фак. Чупил съм гарда. Виж ми задния гард отзаде на това. Дето за пчатката. Ще не сваля каската, че много ме боли глата, човек. Ударих си страшно много. Тук. Под гърдите и глата много силно си ударих. Знаеш къде си зонди, бе? Знаеш къде си зонди? Знам. Ама през цялото време нищо не виждах. Ости мотора нека е. Между другото май чупих пръста. Да, бе. Ами не мога да го мръдна. Ги следите. Това не е от мен, това от него. Не знам какво стана, ама тук ми е кацнала задната гума, метна умей и аз паднах некъде тук те. Това пръст не мога. Мисля, тук мога го мръда, но по-натам не става. Момчета и момичета, мани имам песък до резервар, донно да не е вътре. Това пръст йок. Момчета и момичета, първото падане за тази годин. Аз съм заврател. Тук ми се е завъртало всичко по това, по волано. Това дом ще трябва да го правим. Айде, пали, брат.
Тук по кормило всичко ми се е завъртало. Ръчката ча ми се е завъртала, она се фаща на болтове. Това ми беше надоле, това ми беше конзола, всичко е надоле. Изкара ми си тайкър. Много па има какво ти изкарам. Рамото много ме боли, ожулил съм го 100 прав. Всичко е надоле, вече всичко е криво от една страна. Добре, че не захнах кормилото. И е този гард, виж и доле какво стана. На гайка. Но не е гайка, мама, да. Знаех си, брат, аз още преди да скоча, след така нещо ми вика вътре, сега падаш, няма какво стане, падаш. Ти в една ли го на камерата? Да бе. Ама на камерата се завърта надоле, ще удари глато кормилото и след това удари глато земята. На този пръст нищо му няма, само на колострочен ще се надува после, ама те тук много боли. На рамото само дека е червено. Ама нищо ми няма.